скъпи приятели, не забравяйте, че вие сте най-древната от съществуващите днес културни нации. И то не само в Европа, но и в света. Миналото погълна античността, Древният Рим, Гърция и така нататък. Но България остана като жива отломка от древната европейска култура. Най-древната отломка. И за това трябва да я съхраним. Та днешна България да бъде не само последната отломка от миналото, но и първата от бъдещето. Първата култура, която ще прекрачи в третото хилядолетие и ще понесе културата към бъдещето. Българите тичат най-отпред с този факел, за да го запалят в третото хилядолетие. Нека не забравяме за това. И нека не забравяме, че една малка нация може да се прослави не с военните си успехи, а единствено с постиженията си в областта на културата. Тази култура започва от Кирил и Методий и трябва да остане книжна култура до края на своя живот.